Чувам ли се? И задара хора, аз съм Вента Бро и днес играем Clash of Clans. Така. Това е първи епизод в канала. Както виждате, макс на Танхол 5 съм. И сега събирам да си вдигна две неща в оборот. Има нов апдейт. Преди малко ми зарежда нови апдейт. Така. И вече имам кораба. Не мога да се прехвърля. Чакайте малка, кратка рекламна пауза. Така хора, изглежда, че Clash Royale ми се прецакал. Така че на много Clash of Clans де. Свикнах, защото много игра. Да и на Clash Royale ми се падна принцеса. И вече имам втори левел принцеса. Сега ще мога да са... Да. Така. Значи тук си вдигам Gem Mine. Това е базата на слави, почти макс на Танхол. Тройка съм, бомбите са ми на макс. Траповете. Това Gold Storage. Това е почти на макс. Армията ми е почти на макс. Станах само тия мега милиони. И... Дабъл Кенона. Кога съм го вдигнал? Не знам, но Дабъл Кенона ми е макс левел. Остава само този Кенон. И противовъздушното да го вдигна. И Кръшара. Само те му останаха така. Но фарменето на ресурсът ми е ограничен. Така че... Имам ли армия? Имам армия. Сега... Дай да нападаме. После да ми чакаме. И сигурно ще бъде обработена с музика, която ще почне след малко. Така и когато намеря Янечок, ще пусна музиката и ще почна да го кампя. Така че скоро ще се видим следващия път. Бай-бай. И хора, аз като пълен идиот почнах да се бия тук. С този слабия левел. Покарай! Дай да го видим кой ще направи. Цак, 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 цак. Така. Майната му. Атакувам го. И е тук. Скъпя всичката армия. Той няма стени направо да го обрей. Стига бе, бас идиот. Бас идиот. Вижте го къде се сложи всички стени. Да, аз направо го разбих. Той нашия сложи стени навсякъде, гледайте, вдига си билдър хола, това, вдигаш си тук още на нещо. Сега ги взимаме билдър хола, гигантите се справят всичко. Какво такова. Исках само да взема бонус стара, защото трябва да вдигна скоро Танхол. Много трудно ще го вдигна от кампячите, които ми кампят постоянно елексира. Вижте тия арчери. Щупате елексир колектора. Самички, щупете го. Сори хора, но ще направим още една битка, така че още не е чао. Заради вас. Заради вас. Окей. Чакай малко, чакай. Защо? Трезорът ми е толкова малък. Какво ни ти е наред? Сигурно, защото нямам клан. Да видим това. Много силни е, Джойн. И тук. Буквално. Влиза ми реквест. За какво всички ливат в този клан? Leave, join, leave. Някой ми реквестна. Майната ти джипи. Какво ми даде? Чайте, че не видях. Мале, почти макснат левел гиганти. Не знам кой ме максано. Много са нацепени. Какво ще вари? Какво става в този клан, бе? Някакво падение. Агония.
Какво? Ама се вдигна. Значи сега въпросът ми е, ще му влече ли трезора? Не. Стига, бе. Се бавиш с мене. Я, бе. Прави ли салар? Да. Виктория. Вилмап. О, GP е първия в нашия клан. Спачкал, той направо ги плескал на две. И това беше от мен. И след малко ще пусна музичката и ще играя, така че следващия път. Чао! Хора, тук що изкарчих. Видяхте ли ми джемовете? Сметете колко джема изкарчих за вас в YouTube. Така че, нека да започваме! Хора, намерих идеална база, така че да започвам.